Следва едно папарашко разследване, в което голямата новина е самата Ани Салич. За съжаление няма да скрия разочарованието си, че колежката ми от телевизионният екран въобще не зачита законите на пътя. Надявам се Ани да вземе поука от кадрите, които ще видите точно сега. Ани Салич е една от най-известните и обичани лица от малкия екран, съпруга на Бранко Салич, майка на две деца и обект на настоящото ни папарашко разследване. Локализираме водещата пред дома и в квартал Борово, точно в момента, в който се отправя към паркирания в двора на кооперацията автомобил. Салич кара сив автомобил, който потегля по булевард България посока Бояна. Водещата отбива в дясно, за да се качи на околовръстния път. Същото правим и ние и след като се изравняваме с колата, установяваме първото от поредица нарушения, които извършва Ани, кара без задължителните по закон включени фарове. После се вглеждаме вътре в колата. Първоначално решаваме, че Ани крещи на някого, но после констатираме, че широко отворената й уста се дължи не на вик, а на интензивно премляскване на дъвка. Съдейки по усилието, което влага водещата за да дъвчи, можем да заключим, че дъвката е много голяма или много твърда, най-вероятно и двете. Намаляваме скоростта, за да продължим преследването и ставаме свидетели на второто й нарушение – говорене по телефона. И докато все още извършва това, Салич прави и трето нарушение. Изпреварва отдясно, без мигач и необходимата дистанция. В подобен стил преминава и останалата част от пътуването до поредното пътно нарушение на звездата. То е трето поред, но не и по строгост. Преминаване на червен светофар. Питаме се каква част от бюджета на водещата отива за плащане на глоби и фишове. Всъщност, с интензитета, с който Салич извършва нарушение, е цяло чудо, че звездата все още има книжка. Преминаваме през квартал Горубляне и завиваме по булевард Цариградско шосе в посока Пловдив. Без да се славим с ясновидска дарба, вече знаем, че Салич се е запътила към студията в Нови Хан. Без видима причина в този участък от пътя Ани започва да кара доста по-бавно и внимателно. Дали не сме се издали? Едва ли. След като спира на паркинга пред студиото, разбираме и причината за внезапното забавяне на скоростта. Ани отново говори по телефона, докато шофира. Не разбираме защо след като има толкова неотложни разговори, не си монтира един Bluetooth. Вариант 2 – да си купи hands-free. Вариант 3 – да говори на високоговорителя на телефона си. Нито едно от трите не е скъпо, не е сложно и е напълно здравословно, безопасно и законно. Салич влиза в сградата, а ние се приготвяме търпеливо да изчакаме края на работния й ден. Ето го и него. Записът на предаването й е приключил и след кратко суетене пред входа, нашият обект отново е зад волана. Този път на пасажерското място в колата има и една смела дама, която явно не се притеснява от шофьорските умения и навици на Салич. Отново нарушение при престрояване, превишена скорост, вече се уморихме да ги отброяваме. Дори наличието на радара и предупредителната табела не спират Ани да натиска педала на гъста и да пренебрегва закона. Чудим се на смелостта или по-скоро на безотговорността на водещата, която почти всяка вечер изчита в ефир поне една новина за жестока катастрофа или жертви на безразсъдни шофьори. Освен това, самата тя наведнъж е подкрепила благотворителни кампании срещу насилието, макар и да не е било свързано конкретно с това на пътя. За щастие в момента има с кого да разговаря в колата и поне за малко телефонът не е в ръката на водещата. Не е нужно да споменаваме, че при такова шофиране преследването на Ани се превръща в доста опасно начинание и за нас самите. Въпреки това успяваме да не изпускаме от поглед сивия автомобил, който ни отвежда в квартал Дружба. Поемаме дълбоко въздух и въздъхваме с облекчение, когато Ани спира на пешеходната пътека. С радост установяваме, че има поне едно правило, което водещата спазва стриктно. Проследяваме Салич до основната сграда на телевизията, в която работи. Ден втори от проследяването. Също както и предишния път, Салич напуска дома си и подкарва автомобила към булевард България. Днес дестинацията е близка и преходът кратък. Оказва се, че нашият обект отива на пазар в близкия супермаркет. Разбира се, докато е зад волана, Салич говори по телефона. Питаме се дали изобщо е разбрала какво пише в правилника за движение по пътищата. Може би счита, че според него говоренето по телефона по време на шофиране е задължително. Прекалено наивно предположение от наша страна, а Ани съвсем не е наивна. Бихме я посъветвали да се получи от злощастния опит на нейния колега Милен Цветков, който наскоро удари друга кола именно заради говорене по телефона докато шофира. Всъщност този е само един от цяла поредица пътни инциденти, причинени от знаменитости, които можем да приведем като пример.
Ани паркира колата, а от нея се подава малка, около 10 годишна изненада, нейната дъщеричка. Двете оставят автомобила на паркинга и се насочват към магазина в съседство. А преходът до там Ани използва, за да говори по телефона. Всъщност, спира ли някога? И кога намира време да обърне внимание на хората около себе си? В случая на Хана, която кротко и безропотно подскача около майка си. Първата атака е в сектора с детски плажни дрехи и атрибути. Първата атака е в сектора с детски плажни дрехи и атрибути. След известно колебание, Ани и Хана грабват няколко и слизат на следващото ниво, където пазаруването на дрешки продължава. Къде ли е Хана, докато мама й избира тениска? Може би малката не се вълнува или пък няма думата при подбора на дрехите, с които да се облича. Като типична жена, в един момент Ани направо се захласва и буквално изчезва сред отрупаните със стоки щандове в магазина. Като казахме изчезва, се подсещаме, че малката Хана вече доста време я няма. Майка ѝ обаче не изглежда никак притеснена. Чудим се да се възхищаваме ли на Ани за нейното доверие в детето, или по-скоро да я порицаем за прекомерното спокойствие. Като че ли чула нашите разсъждения, Ани се усеща, че е сама и започва да търси малката и да извъни. Стискаме палци развръзката да е щастлива и двете скоро да се намерят. Така и става. Откриваме Ани и Хана на касата, докато прехвърлят купищата покупки. Сред тях различаваме свещи, картонени чаши, промишлено количество соларни лампи. Изглежда водещата ще осветява стадион. А може би вилата, която стана повод за пререкания и разправи с нейните съседи, има размер на стадион. Питаме се какъв е поводът за строгото, чак кисело изражение на водещата, която буквално захвърля детските бански костюми в плика, а те също са завидно количество. По всичко личи, че звездата се готви за парти край басейна и по всяка вероятност купува плувни атрибути за всички деца от квартала. Сега виждаме логика в лошото и настроение. То може би е свързано с крайната сума пари, която мама Ани ще остави в магазина, а тя изглежда е крупна, след като се налага водещата да се разплати с карта. Жените от семейство Салич прибират торбите с покупки в багажника на колата, но с това пазарът съвсем не приключва. Сега е ред на магазина за хранителни стоки. Преди да се впуснат в зареждане на хладилника, обаче, двете се отбиват на щанда за очила. За плащането на аксесуара в действие отново влиза терминалът и дебитната карта на звездата. И още веднъж, този път на банкомата. Сега вече нашите героини са готови да потънат сред редиците от рафтове в магазина. Мисията по пазаруването започва от щанда за плодове и зеленчуци, този за месо и колбаси. Следва спирка при топлата витрина. Разбира се, трябват и яйца, и кошницата вече е препълнена, а торбите толкова тежки, че Ани едва носи едната, докато Хана влачи другата в кошница чак до колата. Салич трябва да е много горда със своята малка помощничка, която без излишни оговорки и напомнения отива да върне пазарската количка на мястото и в магазина. Малко сме озадачени от спокойствието, с което Салич оставя Хана сама да се придвижва по препълнения с движещи се нагоре-надолу автомобили паркинг. Признаваме, че момиченцето изглежда съобразително и отговорно, но все пак е дете. Скоро Хана е в колата и след един светофар и няколко завоя, тя вече е пред познатата ни кооперация в квартал Борово. Това беше всичко за днес от най-гледания TV таблоид, поверително от NL. Надявам се звездите вместо да се сърят и цупят, че попадат пред фотообективите на моите папараци, да започнат да се държат малко по-сдържано на публични места. А сега отивам да си разгледам Facebook профила, където вече ме очакват доста критики и похвали. Чао-чао на всички зрители от село Рупча!